И после хора, аз съм програмал БГ. Какво слушате? Това е следващия епизод на Hungry Shark Evolution. Извън кадър станах 6 левел на Great Whale и събрах 46 диамант. Да почваме да играем. Така. Събрах направих даже много голям рекорд. 2 милиона 966 хиляди 563 за 13 минути 42. Яко, нали? Поред мен е яко. Та сега, както ви казах в миналия епизод, тази кола може да яде сините медузи. Сега ще видите как ще ги яде. Къде са, бе? Това са зелени медузи. Мегалодон вече може да яде всички видове медузи, които... Ето, вижте, видяхте ли? Мегалодон вече може да яде всички видове такива. Може да яде всички видове бомби без бомбата Хикс. И всички видове медузи може да яде. Сините, зелените и лилавите. Тези медузи може да ги яде. Аре, група медузи, които искат да бъдат изядени. И събрах даже малко пари за мегалодона. Това на яко. И чак сега в този клип, когато вече съм с Гретолат, тази тъпа малка кола прави нещо. Представяте ли си? За първ път да направи нещо тази малка кола. За първ път. Сега събираме голтър, за да издадеме новата кола. Не оная, която има доста... не една, която е най-новата, а она с дългата опашка. Вие не се сещате. Но как се нарича, пак забравих. Не ме седете. Ясно, човек. Качи. Не ме седете. Давайте по-бързо да събираме голтърша. Мисля, че типи медузи никакви точки не ми дават. Така. Така много такова. Изядахме, дали ме 1 милион. Вау. Вау, вау. Така. Щупихме тая подводница. Вау. Много яка игра. Със сигурност това е най-хубавата игра. Без метап. Така. Окей. Така. Окей. Така. Вече също Гретлот може да яде ледената кула и тази тъпа кола, електрическата кула може да яде. Което е много яко, защото ледената акула, като я ядеш, я виждаш като Great Whale. Това вече е странно. Поне за мен, за вас може да не е странно, но за мен е. Така че има още нещо. Скоро очаквайте Майнкрафт поредица. То няма да скоро, то ще е лятото. Майнкрафт поредица с един мой приятел. Няма да му казвам още името. Но сега пък влизаме в порталчето. Взех си съндъка. 500 кова ми даде. 500 пари ми даде. И сега ще видите, че мога да изям ледената кула, хора. Вижте Great Whale. Ви викам. Само колко си пъти искам да изяждам тази тъпа ледена кула. И тия тюлени. Не знам какви са тия тюлени или тия дебели неща.
Ама искам по-бързо да ги изям. Да ги изяждам, защото много са гадни. О, какво? Аз за да не мога да отида надолу. Аз искам очите. Не, пак не мога. Бах, това много хитро са го измисли. О, риба диамант, искам риба диамант. Благодаря за рибата диамант. Така. То също става малко такова ми хвана, но... Както и да е. Никой не го интересува за малката кука. О, точно скача ми то. То ме връща в света. Бах ти попадението. Сега виждате, както виждате, ковчега съм си го взел с златото. 500 голд ми даде. И събрахме 10 000 голд, като говорихме за голд. Да, бати логиката. Още един голд ръш. Йей! Няма никакви хора. Бамба. Окей. Тази електрическа класа е тук. Нищо ново. Нищо ново. Извинявам се, че вдигам левели на колите без да ги покажа на клип. Но повярвайте ми, така е по-интересно за вас, защото кой качва клипа, в който се качва акулите? Аз, но през останалото време си ги качвам извън кадър, така че не се сърдете. Това е по-добре за вас. Защото когато ме изидат, имам примерно голям рекорд, много цикане и... Не искате да гледате. Така че да. Вау, то как се бъгна! Как се бъгна, той просто не може да си помислите. Как се бъгна! Беше в водата, след това изведнъж на сухото. Това ако не е бъг, кажете ми какво тогава? Ако не е бъг. Така. То мисля, че ще ми даде диамантче, така че искам да... Ето, знаех се, бе, вече имам 48 диаманта, бе. Сега изяждаме грейтулата, ако го намедиме. Ето го. Абе, кой ще ще? Дигнахме левел, 7 левел. Йей! Кой ще електризиращ има? Така. Да, мръдни. И пак някой ме пише. Абе, бегайте се, бе. Бах ти. Нахални хора. Ма убиха заради това пописане. Не мога повече. 11 000, вау! Ево. И точно на 3. Хора, включихме камъка на Big Daddy. Това е камъка на Big Daddy. Скоро като взема то тук. Чакайте я. Мегалодон. Before this... Не... Бегай. Я не мога чета на английски, да съм тръгнал да чета. Така. Надявам се да ви е харесал. Ако така не забравяйте да поставите по един лайк. Един дизлайк, ако не ви е харесал. И да се абонирате за моя канал, ако искате да се виждате още пъти с мене. Знам, че беше кратък клипа на тако 9 минути. Или може да ви покажа повече на... Чао!